vaša popolnoumljenje i proći, u korbu mi mora sedjeti i mama Silvina. Благодаря. Грълът, че не е по да забравим със седите си. Да. Ма вие защо така официално, а? С фрак, с ръкавици и така подобни. Да не отивате някъде? Ами не, не само при вас. При вас е дома. Защо толкова официално, миличък? Като на новогодишна вечеря. Ами... Да, вижте сега каква е работата, уважаеми. Да. Дошъл съм при вас с една молба. Аз много често, тъй да се каже, съм опирал до вашата помощ. И вие, тъй да се каже, да. Извинете, много се вълнуваш. Да, да, да. Ще ми да го дам. Да ми иска пари. Няма да го дам. Гълче! Да, да. Виждате ли, уважай Степанич. Ох, Степан, уважаеми, простете, но аз ужасно се вълнувам, както ще продължите да се кажа. Да, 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 да. Та така, дошъл съм при вас с една молба. Аз много често, нали, съм при вас и имам поради въпроси. Ама защо така го въртате, или че карайте направо? Е, да, да, ей сегичка, ей сегичка. Работата е там, че съм дошъл да искам ръката на дъщеря ми, така сте там. Василич! Повторете майне чудо, бе! И имам честа да поискам ръката на дъщеря. Гавче! Много се радвам! А, Гав, толкова ти искам, ти да ги се поискам! О, аз от там мечтаях за вас, аз ви обичам като роден син. Да не господи на мама ми ни плод и щастни и прочи и тях подобни. Защо стоя като тръбник? Аз се побърках, ще бах това ни шарам се. Да, как смятате? Да, да ли е Степановна? Е отлична домакиня. О, чудесна, красива е, умна. Какво повече ни трябва? Но ето, ето вълнение, мушите ми пищят. О, а няма за кога да отлагам сватбата. Първо на 35 съм. Възрастта на тъй да се каже, че критически. Първо имам нужда от правилен, редовен живот. Стадам от порок на сърцето. Непрекъснато сърце биене. Нервен съм. Винаги ужасно се притеснявам, както ще благоволите да забележите. Ето и сега, ето и сега. Господите ми играе. И хабде. И не вече обаче той също играе. Но най-страшното при мен е сънят. Да. Вечер, когато се прибера в моята спалка и си легна в кръпа, тъкво се унеса и някаква болка. Боско! Ставам и започвам да обикарам в мене, като докато отихме, пак си лягам в кревата. Ето е позиване за нещо. Бац! Тряска! Пласка! И така продължение на това да се прави. Степан Степанич, как сме? Мога ли да разчитам на нейното съгласие? О, макъв красавец като вас и тя да не е съгласна. А тя сигурно е влюбена на вас. Божи! Аз не сегичка ще я повикам. Наташа! Уважай, ще аз те бере като предизпит, но главното е да се решиш. Ако много му мислиш, колебая се или чакаш истинската любов, тогава никога няма да се ожениш и вълна си реч, никога. Това сте ви! А баща ме вика, върви, там е дошъл търговец за стоката. Здравейте, мама си. Здравейте, уважаема Наталия Степановна. О, извините, че съм по престилка и неглиже. Чистим градите за сушене. Заповядайте. За мен? Да. Иван Василевич, прекрасен си. А вие къде се изгубихте толкова време? Тук съм. А искате ли да закупите?
Не, благодаря. Закуси вече. Ами тогава... И тогава пушете до там има кибрит. Не, благодаря. Времето е великолепно. А вчера се изсипа такъв дъжд, че работниците цял ден нищо не свършиха. Вие колкото пинате си? Аз ли? Аз представете си, с моята ненаситност покусих цялата лиса, да. А сега дори не мога да се зарадвам. Страх ме, че сеното може да изгние. По-добре да бях изчакал. Да. Но какво е това? Виж ти, това е нещо ново, но вие сте с фрак. На бал ли отивате или какво? Не, не, само при вас. Седете. Между впрочем, разхубавили сте се. Благодаря. Но наистина, защо сте толкова наконтена? Виждате ли, уважаема, сте хвана. Да. Дошъл съм при вас. Какво бъде да ни слуша? Да. Разбира се, вие може би ще се очудите. Дори и я досъте, но... Отстъпи, аз съм Федя. За какво става дума? Ще се опитам да бъда кратък. Вече отдавна, още от дете, имам честа да познавам вашето семейство. Моята покойна леля и нейният съпруг, Бог да ги прости, от които аз получих в наследство земя, изпитваха огромно уважение към вашия баща и покойната ви майка. Ох, царство и небесно! Родът на Ломови и родът на Чубокови винаги са били в, така да се каже, в много приятелски, добри и роднински взаимоотношения. И също така моята земя граничи с вашата. Ако благоволите да си припомните, моите волови ушки обират в брезовата ви гора. Извинете, ще ви прекъсна. Вие казвате моите волови ушки. Има те са ваши. Да, мои са. Хубава работа! Волови ушки са наши, не ваши. Не, не, мои са, уважаема, тази Степанова. Това за първо го чувам. Откъде на къде ваш? Аз ви говоря за волови ушки, които се врязват като клин между брезовата ви гора и изгоряло пато. Да, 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 те са наши, не ваши. Не, не, не. Мои са. Чувате ли се, Иван Василевич? От кога се стане ваша? Как от кога? Откакто се помня, цял живот са мои. Тук вече ще извинявате. Просто, виждате ли, Наталия сте? Какво? Това се вижда документи. Документи? Да, някога наистина волови ушки са били изборни, но днес абсолютно всички знаят, че те са мои. Ще благоволите ли да забележите? Какво? Че бабата на моята леля е дала на семените на дядото на вашия баща тези ушки, за това дето са и направили, за дето са и направили духи. Правили са и духи? Да. Семените на дядото на вашия баща ползвали земята продължение на 40 години и свикнали с нея като с своя. Но седте вече, когато излязал документ... Не, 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 съвсем не така, както да разправяте вие. И моят дядо, и моят прадядо са смятали, че земята им стига много рялото злато. Значи, валови лъжки са били наши. И не разбирам защо трябва да спорим. Обидно е дори. Ще ви покажа документите. Наталия Степанова. Не, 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 не. Вие се шегувате. Или се опитвате да не разсъдите, а? Сюрприз някакъв. Владеем земята на леди от 300 години и изведнъж не заявявам, че тя не е наша. Извинете, Иван Василевич, но аз дори не вярвам на ушите си. На мен тия ушки не са ми скъпи. Те обхващат всичко на всичко 50-ни и струват някакви.
Но аз заради принципа, на мен е принципът ми е скъп, не земята. Ако искате, даже мога да ги подаря. Да ми ги подарите? Да. И самата аз мога да ми ги подаря. Те са мои. Всичко това е най-малко странно, Иван Василевич. До сега сме имали за друга съсед, приятел. Ето, миналата година ми отстъпихме нашата вършачка и затова се наложи да се погрижим за нашите си стопи чак през ноември. А вие се отнасяте и с нас като с цигани. Ще ми подарявате моя собствена земя. Извинете, но така не е по съседски. Според мен дори е предизвикателство, ако щете. Значи ме наричате узурпатор? Да. Мато госпожице, аз никога не съм закрапал чужда земя и няма да позволя на никой да ме обвинява в това. Колко мъжки са мои? Нищо подобно. Аз ще ви докажа. Още днес ще изпратя косач на тия мъжки. Какво? Още днес моите косачи ще бъдат там. Аз пък ще ги изгоня! Да не сте посмели! Волови лъжки са мои, разбирате ли? Не викайте! Може да викате да ръчите волно дома си, но тук ви моля да спазвате приличие! Ако не беше това, ужасяващо сърцебие. Да. Ако вебите ми не пулсираха се по очета, щях по друг начин да си поговоря с вас. Волови лъжки са мои! Наши са. Мои! Наши! Мои! Наши! Мои! Наши! Мои! Наши! Мои! Какво става тук? Защо викате за Бога? Татко! Татко! Бъдете, обясни на този господин, кои са волови лъжки. Наши или негови? Пилете! Волови лъжки са наши. Наши са наши. Но какво го говорите, Степан Степанич? Покъде да къде лоши бъдете, коли вие разумен човек? Бабата на моята леля е дала тези лъжки на дядото на вашия баща за това дете си правили духи. Селените на дядото на вашия баща използвали земята в продължение на 40 години. Но след това сетте, когато излязал документ, вече, миличе, разрешете да отбележим. Именно, селените не платили на вашата баба лъжки, защото тогава те били спорни. А днес и кучетата знаят, че те са наши. Да. Но ви сигурно не сте виждали кадастъра. Шкицата. Ще ти покажа документите. Уважаеми се вас. Нищо няма да ви докажете. Ще ви докажа. Защо викате, миличък? С викането и да се каже, нищо не можеш да доказвам. Аз вашето не искам, но и своето нямам намерение да изпусна. Щом вие ми оспорвате волните лъжки, то аз по-добре ще направя да ги подаря на мужиците, отколкото да ги дам на вас. Ейде! Да. Не разбирам с какво право ще подарявате чужда земя. Разрешете на мен да знам имам ли право или не. Аз, млади човече, не съм свикнал да ми се говори с такъв тон. Аз съм млади човече, съм два пъти по-възрастен от вас и не желая, когато разговарят с мен, да влагат разни сантименти и прочие. Не. Вие ми се подигравате. Наричате земята ми своя и на всичкото отгоре искате да бъда спокоен и да разговарям с човешки. По-човешки с вас. Не, добрите съседи не правят така, Степан Степанич. Вие не сте добър съсед, а узурпатор! Какво казахте? Узурпатор! О, татко, изпреди веднага косача на тия лъжки! Какво казахте, млади господине? Волови лъжки са наши! Аз няма да отстъпя! Това ще видим. Аз чрез съд ще докажа, че са мои! Чрез съд? Да. Вие може да ни съдите, господине. Можете. Целият ви род се е размотавал все по съдилищата. Целият! Моля да не обвинявате родът на Волонови. В моя род всички са били честни и няма никой един съден за злоупотреби като... Чих!
А вашия, Лобовския род, всички са спахнати! Да, всички, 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 всички! А на вас, майка ми беше гърбава! Вие ще на поразия! А леле ми беше клюкарка, каквато рядко се среща. Баща ми! Баща ми беше комарджия и чревоугодник. А по-малката леля... Настасия Михайловна. А, именно! Настасия Михайловна, тя пък избяга с един архитект. Да, да. Изпрочи, изтръптани левият крак. А вие сте интригант! О, сърцето! И за никого не е тайна, че преди избори вие от... О, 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 къде ми е шапката? Бабло, къде ми е шапката? Честно, отвратително! Вие сте един екиден, воличен и изпълнен с интриги човек! На къде се излиза? На къде се излиза? Да. Ето мише. О, кракът ми не се подчинява! О, и кракът ми да ми е стъпно повече пещата ми! Версарец! Бостанско чучело! И е друг такъв! Не стига, че си е присвоил чужда земя, а не се осмелява и да ругае. И тая кикибора, тая кокоша слепота, има смелостта да идва тук и да прави предложение, моля ти се. Предложение! Какво предложение? Как какво? Жол тук да ти направи предложение. Предложение! Предложение? Да. На мен? Защо не ми каза по-рано? И по този случай се обнякал с това. С ръкавици, цилиндъри и тям подобни. На мен предложение. А, махнете го! Махнете го, махнете го, махнете го! О, лошо ми е, по-бързо махнете го! Махнете го, махнете го! Какво ти става за Бога? Лошо ми е! Ще ме побъркате, бе, ще ме убийте, ще се застреля! Умира, махнете го! Аз си викала и сега ще го върна. Боже, какво да правим? Върнете го! Моите ушки, да, двете ми очи. Да, Вълко.
Да. Аз. Да. Заради принципа. На мен земята не ми иска. Скъпи принципа. Именно, именно принципа. Да. Да, да. Какво ми е мама се люби? Този вашият откатай е с неправилна захапка. Не.
Не е вярно. Вярно? Не е вярно. Вярно? Не е вярно! Защо питате? А вие защо говорите глупости? Това е възбудително. Отдавна трябваше това е ваш угадай, да бъде застрелян. А вие ви сравнявате с отката. Не, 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 не мога да продължавам този спор. Имам съвсем да. Да. Точно така. Забелязала съм. Овците, които нищо не разбират, най-много спорят. Ох, госпожице, моля ви, млъкнете. Няма да млъкна. Млъкнете? Няма. Млъкнете! Няма да млъкна, докато ми проумеете, че от Катай е 100 пъти по-добър от вашия угадай. 100 пъти по-лош! Да пукне да наложим ваше от Катай! А вашия угадай няма нужда и да пука. Той без това си една мърша. Млъкнете, получи казаха сърцето. Уважаеми Степан Степанович, моля ви, кажете само едно. Сте правилна за хапкания този вашия откадай, да или не? Че така да е голяма работа. Важното е, че в целият моест няма по-добро куче от тебе. Но моят откадай да не е по-добър по съвест, по съвест! Успокойте се, млади господине. Вашето куче има своите добри качества. То е породисто, добре сложено, с високи бедра и там подобни. Но забележете, то има два съществени недостатъка. Старо е и е с къса зуба. Простете, имам съвсем и нея. Но да си припомним фактите. Да, спомнете ли си как в Маруски ливади, да, моят угадай, тича рамо до рамо с гавският размах. А вашият угадай изостана цяла верста. Изостана! Изостана! Защото кучкаря на Лучалески го удари с къмши. И правилно, правилно! Всички кучета хукнаха поди лисицата, само вашият угадай тръгна да гони. Уверя. А, невярно! Невярно! Аз съм избутлив човек и искам да прекратим този разговор. Отдари го, защото всички са за мислици. Всички са виждат на чуждото куче. Знам аз тия неща. Знам ли аз вас? Това от това, аз помня всичко. И аз помня. Какво помните? Извинете, имам сърцебиене. Сърцебиене! Какъв ловецки ви е? На печката в кухнята трябва да лежите и да трепите дървеници, а не лисици да гоните. Сърцебиене! Наистина, какъв ловецки ви е? Трябва да си седите вкъщи, а не да ходите с коня, да се дусете на лов и да печете на чуждите кучета. Ага. А вие не ви да се е ловец? Само ходите на лов, за да се подмазвате на ученецки и да плетете интриги. Вие не сте никакъв ловец, а интригант! Аз интригант! Интригант! Хлапак! Дъртлък! Пале! Езовик! Лъкнете, защото ще взема пушката и ще ви застрелят като яремица! Всички знаем, че покойната вечера не пиеш! Не си чувствам малко. А те, твоята економка те държи под чекал. Не се чувствам рано, тук не ме рано, доктор. Тарторко, пане, остата му мирише още на мляко. Лошо ми е. Дори не може да яздате като хора. Тако,
Какво? Иван Василевич. Какво има? Иван Василевич. Иван Василевич. Иван Василевич. Да, има това. Натали,